Бах ти зимата. Какво ще не върви напред, бе, не ме дърги, бе? Не ще? Това камион, не е трактор, това трактор, виж. Има страничен прозор долу, само тракторите ги имат. Регенератор, така. Като има ли някой да не са регенератори? Значи, ко? Решили са двойка да правят. Всичките ще ги правят. Много му поздрави от Свети Петър. Не бе, пуска же. Испания и Англия там. И аз гашия работа в Испания. Вътрешно. Но ще е в испанска фирма, няма да дойде при него. А? Тук да не ти на вътрешно ли беше? Не, право. И аз газ за Испания, стаж вратени телефони, след 3 дни съм там. Трябва ми на кура. И аз оттам съм анадо да е тука. Тук който докара? Те го има една майна да тук такова нещо, като сега да е води кога. Абе, сега ще пукне. Нека да стане пролет. Бе, това работа има. Пари няма. Пари няма. Ама дигаме пошилка. Абе, какво самото уса трябва да сте и качили, бе? Има време. 8 деня вали така. Само да се проверям. Ба виж да се не пребива. Абе, не сме се капали. Тук има баня, бе. Има, знам. Давай право назад. Ще тръгвате ли скоро? А? Ще тръгвате ли скоро, Викел? Не се знае. Чакай да погледнем. Как ще стане тогава? Къде шоиш, бе? Превърти и си готов. Браво си. Оп, стига! Дай да отгледам отзаде да видя какви пъти да хвърляш. Тук ще изкараме една седмица да го ева кашаово. Ами трябва да видя колко имаме. Ами беше затворено, ние 24 часа стояхме там. Ще ви взема разрешителното за качване. Ангел е тук, 1388 е тук, колега. Как се казваш, колега? Кой пита, бе? Да, всички сме тук. Кой пита, бе? Кажи и да таковата пари да пращат по банката и за друго да не... Бе, тя може лично да ги донесе. Добре. Кажи, че ще тръгне след една седмица. Ще видим кое е положението, ще се обадя. И кажи то 88 да не го дигате. Ами добре, добре, ще видим кое ще се обадя. Кажи то спика. Ще ви взема документите за качване на... Добре, на Ангел ще ги оставя.